kurban edebles polina Sveta, sa Jori si van najlači, ti
Thank you.
Thank you.
малко по такива песнички да се и да се. А така. Когато ти е струва, ми простиш, когато да мълчиш, когато да мълчиш. Когато късо се съсва, Ай, деца, не,
Петър ти след отвънка, няма кой... Thank you.
Ей, това е герганче, това е герганче, цяла вечер, гергана, гергана, гергана и тази гергана. Много е късно да е. Ага. А да бъдем лично от хора, във тази хме, и до 20 точки и до цяло да дойде на фамилия, да видите вас. Това не бучо влед. Oh,
Thank you.
100 лева да вас нашо, нека да бъде живи за съсното семейство. Стефан, 20, нека да бъде живи здрав. Манка, да бъде 50 лева, нека да бъде живи здрав. Манка и Печо. Чакай да чува, бе, чакай да мога. Да не се чува да изтирам. Извинявам се, бъде. Абе, дали те да правим проблем уж? Добре, бъде. Добре, бъде, тук съм вече. Така, бати, кой ще умидат да извести я така. Това 40 тема, не да бъде жив и здрав, само да се съмейство. Брата, след. Така, може да господин оркестра. Един кичек за вътре се, че он отвед може да се зарява. Така, само вътре. И за самата вътре компания да се, вътре се, че са поздравите. Айде! Айде, вътре са метисти! Така, една секта със съвзедних, разбира се. Майка му на се сега се дарява. Дава 40 лева. Виждам, бъде. 60 лева, извинявам се. Нека да бъде жива и здрава. Получава една целувка от рождения. Така. Добре, само тук да кажем поздрава и да изчакваме, така ли? Добре, няма проблеми. Тежка търти. Абсолютно, абсолютно. Цяло ще поздравяваме Гергана, Гергана, Гергана. Най-важното и Надя. Малко и Надя сега. Сега малко и Надя. Гергана и Надя. Така, музиката, оркестъра също се обажда от Гергана и от Надя. Този златен ланец, 40 грама, също и от двете принцеси. Така, поздрава от Надя, за нея баща, с ключеха, кой кабазов да разбира се. Ата, айде! Oh!
дъщеря. А, така една от другата ми дъщеря. Така, тази грива е от другата дъщеря. От мимето! От мимето! Тя е наша комшинка, ние се познаваме, не? Така че няма смисъл да ни го обявяваме. Това е... Това е... Напихлил чинало на най-тесилото момче в нашия квартал. Не е вярно, Вестико! Ама, моля ли се, моля ли се! Моля се, моля ли се! Моля се, моля ли се! Така, няма значение. Моля ли се? Сега, това са цялото алкохолие. Айде, разберете ме! Ама, чината, разбира се! Пръстен. 10 грама на Весаче. Вие сте тук благодарни. Ето Борчино! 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 Лето, лето, лето! 10 грама, златко! А, така! Чика влиза, но? Ей, това не е добре! Що жени ще се? Извина се! Така! Кажи да, поне кръп! Кажи да, лебате, да ни сте нови човек! Така, ово продължаваме още ли? После ще слагаме. После ще продължаваме, така ли още? Това е от фамилията на рождетника. Аплодисменти! Нека са живи и здрави. Наистина, много голям жест, бате. Да продължи кабазорна за кръгането, за дането и за любито срещата така. Oh, this is what they've done.
Автобуса идва! Ей, Сашо! Автобуса идва нататък! Ма не на пътя, мама, мой там, бе! Ай, що не е? Не на пътя, бе, Сашо! Ай, там на...
И нарежда. Така, да бъде майка му се дарева. Вено и ти да се даряват 50 тела. Нека да се живи здрави. Айде, Долина, да работите. Айде, Бобо също се дарева на шест колега. Още 20 тела, Бобо и Бесна. Thank you.
куче. Асен! Ало, ало! Асен и топта! От Англия пратя 50 лева дар. Нека да си го кажем. Искам специално за този хубав човек. Куче, не са тук те да играят. Но искам да поздравя. Да, но не искам чай да хорка. Я всички на сана си хубав кичек, за тези хубави хорка. Ама, хубав кичек.